Здравейте, група! По залез слънце едно мушмуляно клипче да ви направя. На тая мушмулка тук накичих няколко калема, които Грин ми ги изпрати от форума. Те бяха, мисля, че от два сорта. Един са някакво еврейско име, викаме еврейския, който трябва да е много едроплоден, и един, който е местен едроплоден или нещо такова. Естествено ги нямам записани, но какво е интересното, поне за мен? Ето, например, на това клонче съм сложил една калемка, която умишлено не сложих овощарска замазка на върха. Оставих и по-дълга си като експеримент, да видя дали ако оставя по този начин калема, това ще пресуши част от него, и затова оставих повече пъпки. При което не само, че калема се е хванал, и 6 пъпки, 1, 2, 3, 4, 5, 6 по него, всичките са тръгнали, ами всяка от тия пъпки, 1, 2, ето тук, 3, 4, 5 и 6 имат цвят. Но това, мисля, че е едногодишно клонче. Това микроскоп, който сложиш тук на разцеп, съвсем тъничко калемче, тръгнала връхната пъпка, на която има плод. И това нещо се повтаря на всеки калем, който съм сложил. Например, ето тук, това калемче, ето го. Тук имаме приръст с плод. Приръст с плод и същото нещо на върха. Много хубаво приръщи с едни гигантски листа. Тук на това калемче няколко пъпки ги отчупих без да искам, но на върха има приръст с плод. Тук още едно калемче, приръст с плод, който още не е тъфнал, а вижда се, че в момента тъфти мушмулата, която си имаме тук. Тук да не ви прави впечатление странната форма на дървото, всичко си има причина при мене. Но ето тук, на тази спяща пъпка, която съм дигнал на второто стъбло, което един ден ще бъде елиминирано, но въпреки това ще остане до стъбля на мушмулата, съм сложил един много дълъг калем, който си беше с връхна пъпка, без резидба, на който са тръгнали две пъпки. Връхната има 15 см приръст и два цвята. Това за мен беше много изненадващо. Другото интересно нещо в този странен сезон, поне за мен, беше, че ето този клон тук, както и тук страничния, който сега се вижда, че е нацъфтял добре. Това е един калем, почва и тук долу, ей тук е снатката, който е от безсеменната мушмула. И тя, както и този клон, тя се цъфти по-късно по принцип от тази, която си е основната. Но тая година по някаква причина основната или нормалната мушмула цъфна заедно с безсеменната в едно и също време. Ето тук, по този начин. И което е много странното, има дори не цъфнали пъпки от основната мушмула, която обикновено цъфти с една седмица до 10 дни по-рано и завързала. В същото време имаме прецъфтял и завързал цвят. Така че интересни аномалии. И финално тук в горичката на един доста голям глок, който отива до метри нагоре, в плътна сянка, тук мисля, че почти никога няма директно слънце, съм почнал да правя разни експерименти. Това миналогодишния ми на разцеп единия калем се отчупи, но другия калем, въпреки че е на сянка, много приятен тънък приръст, хубави клонки от тая година, и един ден това ще бъде едно от основните стъбла на този глок, който поетапно ще подменям. Ще запазя едно глогово стъбло и едно мушмулено. Искам да стане високо дърво, каквито съм виждал диви в странджата. И ето тук другия експеримент с много дълги, много тънки калеми с връхна пъпка, без овощарска замазка, на много тънко клонче. Това са от събудени спящи пъпки от този тип. Тия са сега от пролетта, разлистват се малко по-късно, но
Вярвам, че се прихванат добре. И тук в още по-гъста сянка на едно младо глокче, на две негови издънки. Ето тук долу, по-на мъничко калемче, което на всичкото отгоре е направило плод. Това е на една педя от земята. Буквално. Ето го. Да видим какво ще стане. Идеята е да премахна този глок и да направя едно двойно дръвче, което да расте тук. Майската гъба е наизлязла, тъмън за 1 май. Това ще е всичко от мен и до другия път.